Какво става, хора? Аз съм Зления 4. Това е четвъртия епизод на Майнкрафт, където миналия път разцепиха скелетонките, ендърменките, зомбитата и паяците, които бяха и крипари. О, ние може да го вземем. Оу, yeah! Това ми ще само една стрела. Но! Къде е скелетонката? Чувам скелетонка! Къде е скелетонка? Скелетонгис. Пак ли? Добре. Чеква на главата. Така през окото ще гледам. Бе, то се носи. Ендърмените са много силни. Мразя ендърмени, са много... Те са ужасни, много са тъпи, мразя ги, съжалявам през кила. Съжалявам всички го, които обичат ендърмените в тази игра, но аз ги мразя. Ай! Боже. Поне. Здрасти, какво правиш, Гошо? Здрасти. Така. Вземем нашите стонсове за нататък. Добре, да отиваме отново да досаждаме на Гошото. Къде е Гошо? Гошо, къде си? Гошо го няма. Гошо е тръгнал. Къде е Гошото? Гошо, тук ли си? Пъти, Гошо. Гошо, пис. Гошо е тръгнал. Нищо. Идеално. Не. Мерси. Тук експириенса. И да отидем да се направим гащи. Идеално. Опа, бърка копчетата. О, да, мен! Предполагам, че наистина го ще тръгна. Така. Айде. Мърко ще засеем. Точно 3 мърко.
много не е хубаво, че учим лук и така нататък. Вижте, например, ние почнах направо без така нещо, без броня, пък после вижте какво стана, бронята, всички айтеми, които сме събрали, всички ендърмени и така нататък, които сме убили. Цънк, цънк, цънк. Добре, тук ще не е пораснало. Гото една изненада за вас. То няма ви кажа каква е. Ще ви в 5-тия епизод на Майнкрафт. От нашето оцеляване. Започва с М. Друго няма ви кажа. Не! 16 лева на фаер трябва. Ко беше той? Червен се какво беше? Червен... Мразя в тази игра червен цвеко. Вижте колко запълва. Да, пък ние за 16 лева вземаме. Ще го бия с лък. Тун-тун-тун-тун. Се реши. Вижте, ние тук ще направим една градинка. О, ние нямаме слънчогледи! Чай да вземем малко слънчогледи от тук. Направо всичките. Все пак да имаме слънчогледи. То вие когато вземете слънчогледите, все едно сте взели слънцето. Ето ще едно сме взели слънце. Разтваряме. Чакайте, аз забравя да се. Чакайте, тук ще ми забравят съм градина. Не ти харесва, не? Как ще е пенсионерски, бе? Много е хубаво, бе. Колко към стената гледат. Иначе живота е страхотно. Чакам. Айде да лягаме. О, вижте как изглежда, бе, хора! Момчета и момчета, смятам това да е края на 4-ти епизод за Майнкрафт. Днес е Христо и чао от мен.